Днес ще ви запознаем с едно семейство, което е от дълги години заедно. Разкажете ни как се казвате? Казвам се Йоана Иванова Божико. А вие? Васил Илия Божиков. На колко години сте? Ами аз съм на 74 запуснах. А вие? Аз 76. От колко години сте семейство? 54. 54 години? Да, семейен живот. Как се преживяват тия 54 години заедно с един мъж, с една жена? Да, да. Слушай, годините много, но и кога се разбира човек, не напритеснява това на нас. Разбираме се много добре, споделяме си всичко. И работа, и мъка, и труд, делили сме си равни части на двамата. Аз не съм изгледала, че той е ли къде си, аз ки отивам, но това не го гледах. Също и той, при него това са, за него са в нас. Живяхме тук 10 години с свекър, свекърва, девер, етърва, девер и етърва, две години живеем. С зълва, но сме карали 10 години там. Разбирателство. Разбирателство, да, много търпение. Това да знаеш, че така се живее при много търпение. Трябва си много търпелив. Разбирателство. Да се разбираш. Преминали сте през много перипетии. Да. Кой е най-тежкият момент през тези 54 години съвместен? Имате ли такъв, който е преломен? Или... Да, имаме. Защото дядо Васил два пъти е правил операция от язва. Много тежки моменти минахме. Мъчителни, но издържахме. После инсулт, после инфаркт и така нататък. И така нататък. Но важно е заедно. Да, заедно. Заедно. Да. Колко внуци и правнуци имате? Или? Имам. Двама синове, две снахи хубави, четири внука. Трима внука и една внучка. И сега увеличават се на нас внуците. Тия внуци, които са големия Васко, имаме си Андриана, внука. А сега и Марти си докара хубаво момиче София, живи и здрави да ни са. Също и